Вижте, хакер. Бой, не си хак. Никак. И напиши отгоре на видеото, не си хак. Сега пия стрелка и гледаме. Да, бой, добре. Да, не е килара, по никакъв начин. Да, ето го и данито. Да, тук е само хакери. Какъв е този? този не е хак. Ох, страшно ми лаги. Да, добре, бия се срещу 3 хакери. Добре, дойде. Да, и двете момичета гледат. Ако гледат, бе. Да, супер много ми лага. Убих един. Вие си ми, брато. Да, и дето избяга някъде или не знам. Аз ще го намеря този. Да, всички се отиват тук. Да видим на ларпи клетка дали има някой. Ето хакера, бой. Виждате го. Иванчо, беги ми е тел. Добре. Да, бой никак не е хак. Никак. По никакъв начин. Антикнок. Съм с много кнок, по-точно. Бъркам ги. Гледайте, не е килаура. Или за малко сега спря килаурата, или не знам. Но вие сами го видяхте преди малко. Да, още едно кнок. Хузуни. Да. Това пък се нямаше много кнок, нали? Че? Да, панчи кнокбак на лъка. Яко. Да, и бяга. Какво да я ще умра? Тъй иначе се знае. Нищо, че съм с 2 сета, нищо, че на него не му са хъби сета. И да. Като видиш Иванчо да умира, може ли да му помагаш? Да, той ще ме уби. Няма, чай. Аз се бия с бой в пажина съм, в лава съм и той е килаура. Хелпинг. Се опитам да изляза от тази кил. Добре, хора, виждате, не е килаура по никакъв начин. Ще има в YouTube мой, неизвестен си. Да, къв е този кнок, бабе? Това ли вече ще тем. Добре. What is this? Какво? Ето, лото също не е хак. Не, човек, то тук само на PvP, само хакери, вече 4 хакера. Такова. Ето бой, не е хак, приближава се до него и... Да, тук като са на повече хора пуска килаурата. Чай да го видим. Виждате го. Аз бой няма да мога да го убия. Дай, то не е хак, май не знам. Да. Виждат те са обръснания да правят, бе. Добре, с тренчка му би. Аз умирам. Поне ги снимах. Тъй, че не ми дреме. И кажете ГГ. Снимали сте. Да, не мога да пиша. Shadow, не Shadow. Долу на бъга реален ли е Shadow? Де да знам. Как се пише този, бе? Ето го. И как виж другия? Бой. И да, снимах ги. Моля, бан, плиз. Добре, някой наспа на летещето, току-що видях го. Беше герой. И чао. Кажи чао. Чао.